трябва ни едно парче. Его. Така. Чакай да вземем ножицата. Така. Сега, значи, ето е къде е това. Тук се е разпънала пластмасата просто. Да видим дали може да отлепи боя. Не. Разпъва се. Ядай клещи. Така. Сега, значи, с четвърката първо е. Така, ето какво се получава, когато фанала добре боята. Ще лепнем и сега и стиксоотвътре, да видим какво се е получило. Не пада. Ето го. Значи това е, че боята е фанала добре и е направено като такова. Значи за моите копета аз така ги пробвам. Вече другите не знам. Това е.